Време е. Твоят глас е важен. Гласувай за листата общински съветници от ГЕРБ с номер 19 в бюлетината. За още видими резултати в община Казанлък на 25 октомври, номер 19 в бюлетините. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Здравейте! Казвам се Галин Иванов Иванов, роден съм в град Казанлък и съм на 34 години. От 5 години съм женен и вече съм горд баща на 3 деца, 2 момчета и 1 момиче. Средното си образование получих в Казанлъшкото средно общо образователно училище Екзархантин I по специалността менеджмент. След завършването имах възможността да продължа висшето си образование в чужбина и бях приет в един от най-престижните руски вузове, Московския държавен институт за международни отношения МГИМО. Бакалавърската ми степен оттам е по международни икономически отношения. В този период активно се интересувах от корпоративни финанси и инвестиционно банкиране, затова логичното продължение на обучението ми беше записаната магистратура по международни ценни книжа, инвестиции и банково дело от ИКМА център към университета в град Рединг, Англия. Образованието ми даде много и съм имал възможност да остана в чужбина, но винаги съм желал да живея и реализирам потенциала си в България. След завършването на магистърската си степен, кандидатствах в централата на една от водещите български банки. Бях одобрен и назначен на работа като валутен дилър. 2 години по-късно преминах в един от най-бързо развиващи се отдели на банката по управление и инвестиции на взаимни фондове. Както повечето казанлъчени, винаги обаче аз съм се чувствал най-добре в родния си град. След 4 години стаж в банковото дело прецених, че мястото, където винаги съм искал да живея и реализираме в град Казанлък и се завърнах окончателно тук. В момента съм менеджер на фирмата, основана от моя баща, която има сериозна дейност в областта на международната търговия и доставките на стомани за водещите предприятия на българската индустрия. Аз съм сериозно впечатлен от обема и качеството на работа, свършен от досегашния екип на госпожа Стоянова и бившия вече общински съвет, от размера на инвестициите в нашата община, както и от реализираните проекти за последните 4 години. Мога да спомена, че бяха привлечени повече от 109 милиона лева по европейски проекти. За всички нас, жителите на Казанлък, е видно как градът ни се промени и стана по-добро място за живеене. Разбира се, си давам сметка също така за голямата отговорност, която стои пред бъдещите общински съветници. Те трябва да са още по-активни в своята дейност, за да може да се реализират всички добри идеи на ръководството на общината и да се използва пълния потенциал на общинската администрация. Къде се виждам аз полезен? Сигурен съм, че ще бъда полезен в обсъждането и приемането на решения на финансовите и икономическите проблеми на община Казанлък, разглеждането на бюджетните проблеми, както и в привличането на финансиране. Областта, в която обаче считам, че ще мога да допринеса най-много като общински съветник, е международното сътрудничество на община Казанлък. Бизнес контактите ми, както и моя значителен опит в срещи с чуждестранни делегации са една перфектна възможност да представим огромните възможности на Казанлък. Да бъде една от водещите туристически дестинации на България. Освен това обаче, тези неща ми дават и възможност да презентирам нашата община като едно от най-добрите места за започване на нови бизнес проекти от потенциални инвеститори. Казанлък е реално индустриалният център на България и от всички нас зависи това да продължи да е така. Всеки нов бизнес проект, стартирал тук, ще се чувства осезаемо от казанлъчени. Освен новите работни места, тези проекти водят и до подобряване на инфраструктурата и градската среда. Новия бизнес тук ще позволи на нашата община да расте и все повече млади хора като мен да се завръщат и да успяват именно тук, в Казанлък. За да е възможно всичко това, гласувайте за кмет, общински съветници и кметове на населени места с бюлетина номер 19 на политическа партия ГЕРБ. Време е. Твоят глас е важен. Гласувай за листата общински съветници от ГЕРБ с номер 19 в бюлетината. За още видими резултати в община Казанлък на 25 октомври, номер 19 в бюлетините. Купуването и продаването на гласове е престъпление.